Ало, Пироговле! При вас постъпил нов. Лекар доктор Иванов. Доктор Иванов, за него се говори, че лекува он любов. Доктор Иванов. Доктор Иванов! Помагал на хора като мен, които са склонни да се влюбват по 3 пъти на ден. Ако има малко време, бих желал да ме приеме. Аз видя ли жена, подгъвам колена. Аз и друг път съм опитвал да постъпя в Пирогов. Доктор Иванов, Но ми казват не приемаме болни от любов. доктор Иванов, Доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов. доктор Иванов. Може би си мислят медицинските сестри, заразят ли се от него, каквито са добри. Непрекъснато ще страдат, ще плачат, ще припадат и една по една ще подгъват колена. Доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов, доктор Иванов. Доктор Иванов. Това е всичко, докторе, повече не мога. Или ме лекувайте, или в некролога ще ми пише мъжът, за когото скърбите. Той страда, поредната жертва на жените. Младостта си отива, но мъжете сме такива. Любов. Доктор Иванов. Не дейте, казва, че не бива, природата ни е горчива. Доктор Иванов, доктор Иванов, за жените е известно, че с мен им е чудесно. Доктор Иванов, доктор Иванов, за това ви казвам честно, не се лекувам лесно. Доктор Иванов, доктор Иванов. Доктор Иванов.